Известен съм в момента като фитнес инструктор. Чувствам се много щастлив. Имам абсолютно всичко, за което съм мечтал. Имам жена, за която съм мечтал, имам дете, за което съм мечтал, имам визията, за която съм мечтал. Преди 7 години за първи път прекрачих къщата на Big Brother. Влезах с Азис. Той е първият мъж, с който съм бил, но аз го възприемам като жена. С много красавици съм бил, но те на малкия пръст не могат да изстъпат на Василка. Не съжалявам за това, което съм направил от моето раждане до този момент. Ето тук на това легло направих предложение да ми стане съпруга. Не съм го умислял, стана спонтанно. На 1 октомври миналата година на пишна церемония Азис и китаеца се врекоха във вечна вярност. Така двамата станаха първата гей двойка в България, която публично подписа брачно свидетелство, макар и нелегитимно. Майка ми беше в шок, но го преживя, защото видя, че съм щастлив с него. Ако мога наново да си живея живота, бих го живял по същия начин, както до момента. Не ме обичаш вече, Маско. По-добре, като си изнесеш ми живота в ръце и... Ясно е, че не може да се заедно вече. След като аз имам вече съпруга и дете, 6 години съм с моята съпруга, караме 7. Имаме прекрасно дете, с което аз се гордея. Това ще сега в февруари месец ще навърши 5 години. Той ме е питал как сме могли тогава да направим такова нещо. Нямам обяснение, но това, което сме си говорили, че никога не бихме го направили, не знам с какъв акъл тогава въобще се навихме на такава простотия, която ние направихме тогава. Защото това наистина е простотия. Но е забавна простотия. Тогава аз не бях все още ориентиран толкова към живота. Борех се за слава, която в един момент не знаех какво ще ми донесе. След това трябваше да си блъскам главата в една стена, докато не я пробия стената, за да измисля нещо, което да правя, което да ми харесва, а то пък да се съчетава с моята популярност. Иначе в една малка и бедна държава като нашата, въобще не ставайте известни, ако нямате някакъв талант. Никакъв смисъл, стойте си по-добре вкъщи. Една година в самота, след всичко това... Ами аз бях станал вече на 23 години. Имах така доста затворен начин на живот, не трябваше да излизам, не трябваше да се показвам какъв тип хора харесвам, от кой пол точно. Вече на тази възраст трябваше да се отделя от този пиар, за да мога да поема по свой си път. Сте не било пиар, а той някога има ли някакви чувства към теб? Не знам, трябва да го питате него. Не сте си говорили? Забравил съм. Това минаха доста години от тогава и да ти кажа, в момента си пишем и се виждаме, но сме единствено като приятели. Цялата истина, аз мисля, че ще разберат хората, когато ме погледат малко в къщата. Спомените са само единствено приятни. Единствено съжалявам, че не победих тогава. Останах трети. Но аз съм изключителен фен на играта и нямах търпение да участвам втори път, за да спечеля. По една или друга причина не можех в Big Brother 2 да бъда себе си. А в момента имам абсолютното самочувствие и всичко зад гърба си, за да влеза и да бъда единствено и само себе си.